Ярче, что образуют румынская четверка в Турции. Галата Сарай на общую стоимость около 12 000 000 долларов. На практике по-известные имена, основно лучшие и по-опитные футболисты с вратарем Рикли, 29 годишен, както и Дамян Ми. Останалите млади състезатели, които се първо ще търсят признание на европейската клубна сцена. Виждате капитаните на съставите, ясно нашия предводител Анатолий Нанков вляво, Лакетуш Етвия и съдийската бригада. Сигурно вече знаете, че този двубой трябваше да бъде ръководен от Георг Дардене. Но реферът е изчупил своята ръка и в последния момент германският футболен съюз е помолил УЕФА той да бъде заменен. Хелмут Крук е също известно име. Един съдия спечелил си огромен авторитет, особено в последните 2-3 сезона. Нито ЦСКА, нито Сяло може да се похвали с пълно разузнаване. Разбира се, в българския щаб имат представа от състоянието на румънците от една контрола във Франция, която Сяло е спечели от късъчни данни за нашия състав, имат и в румънския щаб. По време на прякото предаване ще ви кажа и други интересни неща, които научих. Георги Василев имаше само един спорен момент при изграждането на 11-торците. В последния момент, днес след обед, той е решил да започне с нападателя Петър Жабов, вместо пристигналия в ЦСКА през този сезон Божо Джуркович, футболист на Войводина Нови Сад. До скоро нищо чудно да види сърбина по-късно на терена. Познавахме този стадион под името Сяла, но домакините са категорични. Неговото име вече е Гечи. И така всичко е готово. Ето го и началният сигнал на Хелмут Крук. Да пожелаем успех на българската 11-торка. Тези от вас, които са слушали прякото ми включване в спортните новини, вече са разбрали и още една любопитна подробност. Ненормално широк, поне според мен терен. Разбира се, в стандартите, но ненормално за българските представи за футболно игрище. С колегата от българското национално радио програма Хоризонт Келин Катев вчера премерихме разстоянието от между двете флагчета. 80 метра е то, срещу 105 е дълго игрището. Това е естествено трябвало да носи някакво предимство на отбора домакин. Искаме се колкото се може по-бързо нашите играчи да се адаптират. Вчера българите направиха в часа на матча една тренировка, опитваха терена. Много динамично занимание. Атака на българите от ясно. Наков, да видим какво ще направи. Наков се спира и аут. За да продължим мисълта си, всичко се развиваше в средата на терена. Тя бе построил своята тренировка. Георги Василев, едни странни врати от три посоки можеха да се обстрелват. Търсеше старши треньорът на ЦСКА оптимална динамика и максимално утежнени условия. В българския стан спокойно посещат изпитанието. Разбира се, Сяло е един от европейските футболни голки от тук. Знаете добре, отборът е бил през 1986 година и шампион на Стария континент. Има този румънски клуб актива си и още един финал през 1989, загубен с 0-4 от Милан. През последните три сезона неизменно румънците са сред най-силните тимове на Стария континент. Ако Сяло преодолее ЦСКА и след това се справи със съпротивата на френския Пари Сен Жермен, то това ще бъде и рекорд в Европа. Нито един състав в 4 поредни сезона не е участвал в най-престижния клубен турнир. Добромир Митов, играчът с номер 5, лежи на тревата. Доктор Филипов не се появява на терена, защото е изчупил
ръката. Приятел от този сблъсък, при който дойде и контузията на нашия защитник. Дано да няма нищо сериозно, защото Митов е ключова фигура в състава на ЦСКА. Наложи се да влиза носилката. Зад българската врата ще се оказва помощ на нашия бранител Георги Йорданов, играчът номер 7, най-опитният ни полузащитник. Предостави възможността на Петков да вкара топката в игра. Йорданов дълбоко в половината на скала, където само Ивайло Антонов е там в единоборство с Матей. Българинът вади топката извън пределите на игралното поле. Тъч в полза на Стяла. 13 камери ще следят за поведението на футболистите. 1400 лукс е осветлението на този стадион. 450 полицаи се грижат за реда по трибуните. Стяла има опит в организирането на големи футболни сблъсъци. Безспорно такъв се окачествява и спора с българския първенец ЦСКА. Голям интерес към нашият отбор проявяват и местните журналисти. Лакатуш от крака на Кремелиев. Топката напуска очертанията на терена. Това ще бъде тъч. Очаквам домакински натиск. Но изглежда и румънците не бързат безогледно да вървят напред. Аглов удар вляво от Петков. Това е решението на Хелмут Крук. Виждате 26-годишният наш вратар. Трима вътре във вратарското поле. Още трима отстяла близо до нашата врата. В крайна сметка аут. След посредственото центриране. И този удар с глава на Адриан Матей. Футболистът номер 4. Филипов се бори в средата на терена, загуби топка за Шербан. Връща се малко назад, по дълбочина под вашата атака Шербан. Премина през Милен Петков. Добре, обаче го спря там наш бранител. Бързо българите се ориентираха и възможно за контратака. Шабов напредва и е фаулиран според мен от Сереги Камп. Няма обаче кой да види това нарушение. Кремелиев, той ще се грижи за опазването на най-опитния в румънски състав Мариус Лакетуш. Антонов сега може да напредне. Има добри условия за българска атака. Подкрепя го Шабов. Матей не се ориентира. Жабов там протяга крак ракита. Българската атака продължава. Жабов и най-после румънците се справят с тази опасност. Отново Шербан. И този път жълт картон за Добромир Митов. Безкомпромисно действа от първите минути германецът Хелмут Крук. Жълт картон, първо официално предупреждение за нашия Добромир Митов. Ето още веднъж за топката игра Митов, макар и малко опасно с бутоните напред, но бе лице в лице със своя съперник. Доста може да се поспори относно това решение на германеца, но какво да се прави? Единствено само той има право да раздава правосъдие на терена. Сега нов фаул срещу играч на Стяла. Това беше Чукойо и извърши го Стефан Лулчев. И първа сериозна опасност за Петко Петков. Минутата е 8. За топката са Наги, играчът номер 5, Ротарио. Стана от 4 души изграждат българите. Това бе най-неприятното.
Minuto 6, Osma, perfecto, исполнением, Йосиф Ротарио, играчът номер 5, късно тръгна да покрива далечния гол, Петко Петков, виждате как около 12 000 зрители са на крака, за да приветстват щастливия голмайстор Йосиф Ротарио. Казах ви вече, за него един от най-опитните футболисти, какво да се прави. Неприятно начало за българският шампион. ЦСКА обаче нееднократно е доказал, че знае как да действа в трудни моменти. Отборът многократно е проявявал характер на терена. Милен Петков сега опита взаимодействие с Георги Йорданов. След това прозвуча малко късно и свирката на круг. Различен критерий проявява германецът. Сега можеше да вдигне за разкарване на топката с жълт картон на Регекам. Пощади го, задоволи се само с устна забележка. Нещо, което не направи срещу Митов. Тук пък видя нарушение на Нанков, рефера. Подобно начало на срещата се опасяваха най-много в българския щаб. Подобно съмнение изразиха и от пишещите журналисти, отразяващи този двобой от България. Жалко, жалко, че така леко допуснахме домакините да поведат още веднъж Ротарио в 8-та минута. Голмайстор има обаче много време, да, пълно достатъчно за още любопитни моменти, за обрати. Все пак българите трябва да са включили в своята мисъл и действия на терена, стремежа да се превземе вратата на гол Ритми. Знаете добре каква стойност имат головете, отбелязани на чуж терен при директна елиминация. Ротарио центрира Чукойо и Аглофугър, корнер, дясно от Петков. Нормално е нашите бранители за миг да се постъписат. Сега е много важно някой да поеме организацията на българската отбрана. Струва ми се, че и Кременлиев, и Георги Йорданов имат достатъчно опит в гърба си, за да стъкнат кораж на своите по-млади съотборници. Нова румънска атака. Лакато центрира и какъв пропуск на Чобойо, централният нападател. За втори път нашите се пропукват сериозно в защита. Само за 11 игрови минути. Славчев. Домакините се опитват да налагат преса. Само и Файло Андонов е в предни позиции. Това едва ли ще бъде достатъчно, за да успеят футболистите на ЦСКА да изглеждат равностойно в средата на терена, там където отдавна се решават нещата в съвременния футбол. Акция на Наги. Комбинираш Чукойо. Жалко не. Отново той владее топката. И нарушение. Сега ще има и жълт картон. Получи го Роланд Наги, играч с номер 15. Хубаво е, че при второто по-сериозно стълкновение друг бързо промени критерия си и наказа играч от домакина. За Нанков обясно да видим Нанков какво ще направи. И Андонов и Шабов избързаха. Можеше един от двамата да поизостане. Нанков потърси комбинация и не получи. Йорданов. Към Андонов.
отново Георги Йорданов. Ударът около 34 метра. Естествено, не можеше да бъде затруднен за Олсен на Рипли. Рейнкамп се включва отясно, но Жабов се връща и успява да овладее. Филипов към Антонов, Георги Йорданов към Филипов. Добре ли се отдава на скорост? Филипов ще прояви ли характер? Да видим какво е решението на главния съдия. Корнер от тясно на зона на Рипли. Последен с топката игра Адриан Матей, футболист с номер 4. Виждате го да преминава пред своя вратара. Георги Йорданов ще бъде футболистът, който ще изпълни агловия удар. Йорданов. И Лучев, Стефан Лучев се бе включил, но не успя. Иначе струва ми се, че можем да оценим по достоинство това изпълнение на статичното положение. Успяхме да заблудим съперниците, още веднъж центрирането късо на Георги Йорданов. Там се включи Лучев, жалко, че не успя да свали малко по-ниско топката на близката града, без да станал нисичкия Реги Камп. И сигурно щеше да му е много неприятно, ако трябваше да се намесва. Ракита към Чокойо, централният нападател на Стяло. Няма обаче скорост у него и удар от вратата ще изпълни българският шампион ЦСКА. Ясна е игровата постройка на домакините. Лакето ще Чокойо в предни позиции. Много сили в средата на терена е съсредоточил Михаил Стойкица. Новият наставник на Стяла не крие вкуса си към офанзивни действия, към непрекъсната атака. Греши Георги Йорданов, но и за това Наги не бе прецизен поредица от неточни подавания. Милитаро наляво, където спринтира Бачо. Двама са до него и Вославчев, малко зад него и Лучев. Трябва да се справят с този набег на левия бек на Стяла. Успяха българите с минимални усилия да спрат тази домакинска атака. Петков към Андонов, който владява Нанков. Наги е срещу него. Нанков продължителен рейд на българския капитан. Добре, смени посоката Нанков. Жабов. Клъчен бе по-стръчно да изиграе тази топка. Петър Жабов добре се бе включил. Милен Петков зад гърба на Ракита. Акция на домакините. Топка за Шерпан от тясно. Път Лучев бе добре покрил централният нападател Чокойо, който не можа да озове на ударна позиция. Милен Петков отляво. Един техничен футболист. Кремелиев греши. Много наивно потърси комбинация, вместо да овладее сигурно топката, да се опита да надиграе спречелия му се на пътя. Наги Лакетуш. Това е непряко свободен удар. Не успя да види румънският футболист, връхлитащия зад гръба му Филип Филипов. Ето е този епизод. Вдигна високо своя крек Ротарио и се стигна
тази контузия на нашия полузащитник. Ротарио, авторът на единствения до сега гол, той дойде в 8-та минута и с него румънският шампион в тяло води срещу българския първенец ЦСКА на стадион Генчев Букурещ след 18 игрови минути в първата квалификация за Европейската шампионска лига. Няма нищо сериозно. Филипов е на терена. Топката е за Антонов. Той сега да я отиграе, но там ракита действа добре. Сега няма засадено и няма как Жабо да се справи с този много енергичен рейнкамп. Лакатуш срещу Кременлиев. Очерта се вече този персонален двубой. Румънците пазат зона българските нападатели. Шербан напредва. Сега стигнат пак с засада. Спокойно, уважаеми зрители. Няма защо Милитаро да се радва. Усети полузащитникът на тяло, че има нещо нередно и затова отърча към сектора, където няма публика. Стигнал бе флага Ерик Шнайдер далеч преди Дамян Милитаро да нанесе този удар. Нова българска атака. В основата е Георги Йорданов, който бе излъскан и това не обягна от погледа на круг. Пряк свободен удар. Нарушението извърши Наги, играчът номер 15. Два метра е разстоянието до гол линията на Рипли. Йорданов обаче неведнъж е доказал това си при подобни статични изпълнения. Дали директна стрелба или някакво случило положение. Йорданов мисъл, Йорданов при крушет се получи, но в тялото, ако не се лъжам, Жабов, удар от вратата. Комбинира Бачо. Само тъч за домакините. Греши Наги към Георги Йорданов. Сега ще бързо да се изтеглят към средната част на терена. Отясно Антонов получи, но с него има двама. Добре се ориентира Антонов. Сега може да стане интересна българска атака. И нарушение. Пряк свободен удар. Матей бе автор на този фаул срещу Георги Йорданов. Една отлична позиция от тази точка, само че на срещу положната врата дойде попадението на Ротарио в 8-та минута. Хелмут Круг сега ще трябва да отстрани стената на полагащото се разстояние от 9 метра и 15 сантиметра. Нанков и Георги Йорданов за топката. Да им стискаме палци. Право в стената, жалко, пропиляваме добра възможност, но нашата атака продължава. Не отя и Вайло Антонов да изпревари золта на Рипли. Един опитен вратар, казах ви вече 29 годишен, 180 метра, бивш футболист на университет Куш,
днес 113 път планелката на своя нов тяло. Този път няма състава, няма как. Румънският футболист притисни българите, ако печели този стъч. В нашата половина. Андонов притичва, получи топката Андонов, но не успя да я отиграе добре. Нова румънска атака, която Филип Филипов спира, Кременлия. Сигурна игра на Валери Ракита. Бачо. Ротарио. Надясно. Реги Кампес пук свободен получи. Включва се Шербен, но Реги Кампес предпочете да играе сам. Мито се намесва към Нанков. Филипов към Митов. Лучев е свободен. Последните няколко минути в игрите заиграха малко по-уверено, малко по-организирано. И това принуждава веднага футболиста на тяло да сменят тактиката, да се приберат в своята половина и да опитат най-вероятно с контратаки в следващите няколко епизода. Славчев с единоборство с Бачо загуби топката. Славчев дълго време бе извън строя, знаете, получи контузия, щупата неговия крак сега. Отново е пълноценен за игра, но ми се струва, че е малко спасивен. От неговото поведение ще бъде много облика на българския шампион. Антонов добре фиксира, но прекалява се с главната игра. Жабо се бе включил. Можеш Антонов да го потърси. И Чукорио не се ориентира в обстановката. Милен Петков опасно върна тази топка. Знаем колко бързо носи Мариус Михаил Лакатуш. Добре, че с върховни усилия Митов се справи с ситуацията. Лакатуш и Кременлиев тъчат е за нашия състав. Стигаме с Кременлиев, няма свободен негов играч. Кременлиев, който получи състезателни права ден преди срещата. Знаете ги към спор, водиха се така и вторичния футболен клуб Локомотив. Сега направи една наивна, според мен, грешка. Можеше по-бързо да изпълни този тъч, не да предоставя владението на топката на домакините. Лакатуш ще опита нещо в стил английски. Но нашите добре покриха. Няма засада, опасно е този Ротарио, е едно истинско шило, опитва и отляво и отясно и през центъра атаки. Митов чисти. Наги Андонов чисто полуто, но Наги установи контрол върху топката. Няма нарушение, Георги Йорданов. Георги Йорданов и засада. Много, много се забави нашият полузащитник. От дясно наскоро връхлите се Нанков. За съжаление топката не можа да достигне до българския капитан и Андонов се Нанков. Червените футболисти на тяло да по-често използват постепенната атака. Това,
Аут, аут, и този път шанс
за Петковски за българския шампион. Много силен е левия крак на Йосиф Ротарио, голмайсторът, авторът на единствения гол. Виждате как застрашително топката прелетя край десния страничен стоп на вратата на ЦСКА. Закъсня с реакцията си Петко Петков и само спортното щастие помогна на българите в тази 33-та минута на двубоя. Мисля, че можем да бъдем доволни от това, което наблюдаваме на терена на стадион Генча. Нормално е да има брак. Нормално е, когато съперниците не се познават в детайли, да бъдат и предпазили, но видяхме доста за половин час игра, видяхме доста голови ситуации пред двамата вратари. Нарушение и брак свободен удар. Полза на тяло. Кремен ли е бе играчът, който фаулира Шербан? Още веднъж мощният набег на румънския полузащитник. Лакатуш даде някакъв съвет на Йосиф Ротарио. Стена от двама души правят нашите. Лакатуш е свободен. Разбъркване. Топкето отскача по леве фланг на румънската атака. Милитаро я владее. Милитаро задържа, връща към Регеркамп, но той просто не издържа на физически на този натиск, който установите, защото него футболиста на ЦСКА и извърши най-елементарното и забрата в топката в фаут. Ето го Регеркамп. За първи път през този сезон той получава титулярно място в такъв голям клуб, какъвто безспорно е тяло. Поредна румънска атака, която бе спряна от Георги Йорданов. Тъч в полза на домакините. Ракита към своя вратар. Андонов подкалва с отборниците му да си занесат в по-предни позиции. Сега няма кой да го послуша. Нова акция на Шербан. Добре, Славомира между Жабов и Милен Петков. Лучев протяга крак и корнер. Ляво от вратата на Петков ще изпълни Йосиф Ротарио. Към българския вратар.
Já vou se esprevar a outra equipa. Antonov към Милен Петков, той комбинира с Жабов. Антонов пропусна Наки към Ротарио. Сякаш неизчерпаема енергия има този футболист. Сега там Милитаро се среди да намери провука в българската защита. И Лославчев протяга крак и този германец Хелмут Кук. Отново вижда нарушение. Имаше такова. Славчев ритна крака на румънския футболист. Нова заплаха за нашата врата. Около 21-2 метра има до гололинията на Петков. Петков. Ракита е за топката, ако не се лъжа, ракита, да видим какво ще носи този преслободон. Право в стената, след това Нанков играе много мощно, много сърцато и успява да осигури владеенето на топката за ЦСКА, Жабов, Филипов, Георги Йорданов, Антонов. Доста по-бавене от Регикап. Матей. Топка отправена към Лактуш, който наскочи Кременлиев, но не успя нито да нанесе удар, нито да комбинира. Централният нападател Денис Георгиев. Всъщност просети Кристиан Чохойо. Пострада една от рекламите до входа с съблекалните на стадиона. Тъчът е изпълнен. Чохойо комбинира с Ротарио. Шербан. Добре, хвала мира Шербан. Изстрел, топката рикошира първо от крака на Чохойо, след това от Иво Славчев. Нов изстрел към българската врата, отправи го много Ротарио. Крайно време вече тренерския щаб, пък и нашите футболисти да реагират. Добре се виждат за тези 40 игрови минути силните козове на домакините. Сигурен съм, че Георги Василев ще бъде доста остър, критичен към своите възпитаници относно поведението им към двамата играчи, този с номер 5 Ротарио и този с номер 10 Денис Георгиан Шербан. Това са най-силните фигури в редиците на домакините, поне според мен до този момент. И ако срещу тях бъде наложено някакво по-сериозно противодействие, то облика на цялото си изглежда далеч по-миролюбив. Нанков като Славчев. Отново капитана Нанков, а такова го Чохойо. Нанков тръгва сам. Нарушение на играча с номер 9 и в синьо червено. Трек свободен удар за ЦСКА. Йорданов търси полука между трима. Нормално е да загуби. Филипов наляво към Милен Петков. Спорна топка, но все пак отиграе Милен Петков. Жабов и Антонов отново се суетят и ракита. Ракита напредва. Играч с номер 6 си подава към Регикан. Славчев успя да спечели това остро единоборство. Четирима срещу четирима. Това е съотношението на силите в половината на стяла, но българите малко бавно се придвижват в предни позиции. Йорданов към Милен Петков.
Милен Петков към Ивайло Андонов. Отново Милен Петков няма засада на играча с номер 5 и Митов, който се включи в атаката. Найков изчаква. Милен Петков този път отясно. Опита се да се пине добре към Жабов. Многоходови комбинации. Най-после изстрел към Рихти. Отправи го Георги Йорданов, но много слабо. Топката достигна до румънската врата и не затрудни доста на Рихти. По-малко от 2 минути до края на първата част. Ротарио не бързо изчаква наляво към ракета. Матей бе свободен. Поредица напрешни подаване по ширината на терена направиха до Мекините. Силна топка за Регекам. Подаде Матей и аут. Йорданов към Нанков. Центрира Нанков. Но не успя отново нашето нападение да достигне до завършващ удар. Ето го Петър Жабов на екраните ви. Към него бе отправен пасът от капитана Нанков. Край на полувремето левият страничен стълб спаси Золтан Рипли от
Жабов. Има обаче още едно полувреме на разположение пред нашите футболисти. Дано през тази втора част Фортуна обърне по-голямо внимание на българския шампион, който и сега атакува чрез Нанков. Мощен набег на Нанков. Иван Димитров, гол е един на един. Ейвайло Антонов е в прегръдките на своите съотборници само минута и 32 секунди след подновяването на играта. Е това, което трябваше да стане през първото полувреме. Дойде в самото начало на втората част. Закономерно, закономерно изразяване поглед на това, което показват на терена на стадион Генча футболистите на ЦСКА. Каквото и състояние да се намира този клуб, каквито и да са избраниците с екипа на ЦСКА, винаги остава непоклатим, неповторимият спортен дух на отбора, когато темата са европейски футболни турнири. Още веднъж главната причина за това попадение е мощният пробив на Нанков, разбира се и точният голов удар на Антонов. И двамата проявиха своя специалитет. Нанков, мощният пробив, Антонов, прекрасния завършващ голов удар. Още веднъж и още веднъж тази великолепна 47-ма минута за отбора на ЦСКА. Равенство един на един. Скъпоценен гол на чужд терен и много надежди пред българите за краен успех срещу Стяла. Тази акция на домакините, които сигурно ще станат малко по-агресивни, ще ви каже и съставите на двата отбора. Няма смени на терена. Българите вратар Петков, пред него две Кременлиев, три Филипов, четири Лучев, пет Митов, Жълкетон, шест Лапчев, седем Йорданов, осем Нанков, девет Джабов, десен Антонов, номер 13 Милен Петков. Срещу тях вратарите Рипли и полевите играчи в синьо-червено, две Реге Кам, четири Матей, пет Ротарио, шест Ракита, седем Лакетуш, 8 Милитаро, 9 Чокойо, 10 Шербан, 11 Пачо и номер 15 Наги, който също бе официално предупреден от главния съдия. Найко ми може би нов гол! И това е 2 на 1 за ЦСКА. Истинска лекция на тема, нападателен на тема, разкрепостен на тема, офанзивен футбол. Започнаха да рисуват българските шампиони след началото на второто полувреме. Антони Нанков, минутата е 50-та, 2 на 1 за ЦСКА. Какво по-хубаво продължение на този двобой. Истински празник за родният ни футбол. Малко обаче нашите се повлякоха в радостта след гола и сега трябва бързо да се връщат, защото реферът Хелмут Крук от Германия веднага даде началния удар след попадението. Сега показва и жълт картон за задържане на Георги Йорданов. Ерик Шнайдер и Хари Елинг помагат на германеца. В момента ми се струва, че румънският шампион е в състояние нокдаун и нашите трябва да се възползват от него. Още веднъж вижте как Нанков изскочи зад гърба на слисаната румънска отбрана и за втори път превзе вратата на Золтан Рипли. Играе топката и тя на публика очертанията на игралното поле.
един по на нашите на стадион Генча и в много важен и за българския футбол момент. Момент, който просто трябва да покаже на футбол на Европа, че и на изток има можещи, има класни състави. За тези 22 сезона в турнира на европейските шампиони ЦСКА нееднократно е доказвала високата си футболна стойност. Да припомним, и два полуфинала в турнира имат нашият футболисти в различни периоди от историята на най-успешния ни футболен клуб. Каквото и да става, в какъвто и вид, каквито и сили да разполагат ЦСКА, си остава постоянна футболна величина на европейската клубна сцена. Корнер пред нашата врата. Върнал се Ивайло Андонов, един от българските голмайстори, и слага с добро отиграване ред в нашата отбрана. Още по-агресивно започнаха да действат нашите момчета, но и домакините сякаш се поотърсиха от този шок, в който бяха изпаднали. Загряват зад десния стълб на вратата на Петков четирима наши футболисти, и те създават известно напрежение, както за зрителите, така и за главния съдия. Затова Крумки подкалва малко по-близо до да се приближат до рекламните пана, за да не влияят на играта. Тотален штурм на тяло след 50-та минута. Ракита изпраща една неадресирана топка. До този момент тактиката на Георги Василев и избраните от него изпълнители носи пълен успех. Сега вече и малко мъдрост трябва да прибавят българите, когато бяха изоставащи в резултата до 47-та минута. Видяхме техният железен характер. Сега и малко повече мисъл трябва да се влага в действията, защото нееднократно своето тяло е показвало, че когато позове в трудни ситуации, знае и може как да реагира. Сега вярно, отборът на румънския шампион е значително подмладен. Много липсват на Михаил Стойкит, футболисти като Светлин Илия, като вратаря Стеле, като Адриан Илия. Разбира се, неговите грижи нас не ни интересуват. Изцяло след попадението на Найтлс, българите се съсредоточиха усилията си в собствената половина. Антонов и Георги Йорданов са в предни позиции. Центъра на терена е Георги Йорданов. Струва ми се, че той малко трябва да се поприбере пред близо до колегите си от отбраната. Акция на Сербан Ял. Друго е мнението обаче на Хелмут Крук. Ето го Михаил Стойкица. Много спокоен изглеждаше вчера след тренировката на своя отбор. Сега на противоположния полюс на футболните емоции е наставникът на цяла корнер. Жаво чисти, но не чак толкова. Също сега това трябва да направи някой от колегите. Но отбога за пърса български контратака. Жалко защо Круп не прояви творчество в футболната игра. Но пък прояви до край принципът, когато темата е грубост на терена. Червен картон за играча с номер 4 Адриан Матей. Така, след като получи предимство в резултата, българският шампион в тази 11-та минута на второто полувреме получава и числено превъзходство на терена на стадион Генче в Букурещ. 11 българи срещу 10-ма футболисти на тяло. Това ще бъде съотношението на силите до края, надявам се, на побоя.
Ена ще бъдат временно с човек по-малко на терена, защото ако не се лъжи, Филип Филипов ще получи медицинска помощ зад българската врата. Иво Славчев, Камандонов, фаулиран от левия бек на домакините, Бачо. 11 токата на цяла от минута на минута изпада в плен на нервното напрежение. Не е приятно да защитаваш предовете на такъв именит европейски клуб и да губиш на собствен терен пред собствена публика. Филипов се завръща на терена. Славчев към Георги Йорданов. Малко лековато послови Йорданов, но пък се е фаулиран от Чокою, централният нападател. Не пърсат нашите да поднове с играта. Реферът Круг поглежда и дава разрешение за смяна. Напуска играта с номер 15, Наги. Да видим кой ще вземе неговото място. Това е футболистът с номер 16, Домитро Лауренцо Рошо. Футболист, бивши на политехник Яши, 22 годишен, 173 см, тежи 69 кг. Офанзивен полузащитник, играл е 62 мача с екипа на Скяло, отбелязал е 9 попадения. Сега отново играта е спряна за това нарушение срещу Анатолий Наков от страна на Бачо. И отново носилката трябва да влиза на терена. Виждаме на тълбувка на Нанков да не е на мястото си. Не тази на левия крак, а на десния. Зачистиха грубостите. Нормално е това. В никакъв случай българските футболисти не бива да се поддават на подобни провокации, на подобни груби действия от страна на съперника. Бърза се нарича футболен клуб с тяло. За попадение на чуж терен с достатъчен атестат за футболно майсторство, за самочувствие. Разбира се, ако нашите успеят да спечелят този отбой, ще бъде наистина много добре преди реванша. Струва ми се, че домакините ще поемат до края на матча. Пълния риск остават още 3 минути. Тяло няма какво повече да губим. Затова домакините ще се опитат с всички сили и средства да пренесат развоя на събитията около и вътре в наказателното поле на Петков. Това пък ще даде отлични условия пред нашия шампион да организира традиционно силното си уръчие контратаката. Нарушение на Дамян Милитаро отново срещу Нанков. Българският капитан на няколко пъти трябваше да изтърпи много лъсъци. Митов към Антонов. Танков комбинира с Шабов, Славчев се свободен по-назад, получи Георги Йорданов. Задира ги, вдига ръка и Славчев му подава. Сега няма сигнал за посада и можем отново да организираме добра акция. Георги Йорданов към Милен Петков. Петков добре стане посоката, ще успее да достигне до удар. Не това, втори, това, втори. Петър Шабов право в ръцете на Золтан Рисли. Митов
връща топката в половината на стяла. Няма сигнал за нарушение. Стигна страничния съдия на Кари Елтън. Влага, но рефера цял му струк не зачете неговото мнение и остави играта да продължи. Трябва ли се българите по-бързо да погледнат към главния съдия, да приемат неговото решение и по-остро да атакуват румънската врата. До бършта гад на Кремли е никакъв стяла. Новата игра с Чербан. Нашите взеха сериозни мерки срещу голмайстора Ротарио и срещу този бързонок полузащитник с номер 10 Денис Георгиан Чербан. Всички ви, уважаеми зрители на Канал 1, видяхте как бързо това даде резултат. Тече 18-та минута на второто полувреме. Ротарио откри за стяло. Андонов изравни. След почивката в 50-та минута Нанков отбеляза втория гол за българския шампион. Стяла ЦСКА е 1-2 в първия двубой от първата квалификация за Европейската шампионска лига. От сега ще бъде стигнат кетонта в жълт свят и на Милен Петков, футболист с номер 13. Разстоянието около 23 метра, директно срещу Петков. Там трябва да застане топката. А ще бъде още веднъж тази атака. Имаше нарушение, трябва да признаем. По-достатично положение, но домакините отбелязаха своето попадение. А първа смяна в отбора на ЦСКА ще бъде извършена. Филип Филипов, играч с номер 3 на Кутова. Да видим кой ще влезе на негово място, ако не се лъжа, Ристе Милославов. Футболиста с номер 19. И да, Ристе Милославов. Ние насочваме вниманието си към вратата на Петков. За сега нищо не донесе това от това статично положение. Това, че след това се намеси и глъска въздух за нашите в следващите няколко секунди. Ристе Милославов, един офанзивен полузащитник. Добре познат на всички любители на футбола в България. Неговите свежи сили трябва малко да подобрят постройката на игра на българския шампион в средата на терена. Отново нарушение. Няма и помен от коректната картина, която наблюдавахме преди почивката. И главни виновни са за това са изцяло играчите на Михай Стойкица. Рикли изпраща топката в нашата половина. Извисява се Лучев. Не успя Георги Орданов да намери вярното продължение срещу Антонов. Добре, се организират българските защитници. Нанков, технично към Милославов. И срещу него е извършено нарушение. Този път от страна на Дармиан Милитаро. Научих, уважаеми зрители, от колеги журналисти тук на трибуните на стадиона в Букурещ, че Бран, норвежкият представител от турнира за купата на УЕФА, води малко преди края на първото полувреме срещу нашия Нефтохимик с Еритин. Сега жълт картон и за капитана Нанков. Три официални предупреждения в българския лагер. Преди това за Йорданов и за Милен Петков. Хелмут Крук подсказва с поведението.
движението си и със своята спирка, както и с наказателните кетони, че ще бъде безкомпромисен към всяка една грубост. Не, от вчера и от този ден УЕФА се стреми да изчисти футболната игра. Знаете, от 1 юли влязоха в сила и някои изменения, например това, че може направо от начален удар да се отбележи гол, както и вратарят добива право при изпълнение на Суспа да се движи по гол с линията. Стигна флаг на Хари Еринг. Пъч полза на ЦСКА. Милославо. Добре, отиграха с Милен Петков тази стопка. Отново Фобия за добра нашата атака. Милославо трябва малко по-бързо да дей. Успя да се пребори Милославо. Вижда свободен наляво Жабов. Жабов има възможност да смене посоката. Реши да направи точно това. Нямаше обаче кой да види нарушението срещу него. Сега в този дуел реферът реши, че правата са на страната на рекорда. Аплодисментите от наша страна обаче останаха за Георги Йорданов, който и в този груби епизод показа железна воля. Играта на тяло на пункцията и това трябва да донесе нещо още по-интересно. Да видим дали сега Анатолий Нанков няма да нокаутира румънския шампион. Нокаутира го по един наистина виртуозен начин. Анатолий Нанков, виждате, да отправя своята благодарност и към Божията помощ в тази 24-та минута на второто полувреме. 3-1 за ЦСКА, истинска българска симфония на стадион Кенча в Букурещ, уважаеми зрители. Извършва се и смяна на мястото на Милитаро. За домакините се появи играча с номер 17 Монтяно. Още една промяна извършва в нашия лагер и Георги Василев. На терена с номер 11 е вече новото попълнение на българския шампион Божо Джуркович. Той играе до края на матча на мястото на ветерана Георги Йорданов с много висока оценка за Георги Йорданов от това, което показа в румънската столица. Така, с отлично настроение футболистите на ЦСКА продължават почитания се вече като неравностоен спор с тяло, поне в първия двубой. 3-1 предина, която носи увереност, носи радост не само на отбора на техническия щаб, но и на всички привърженици на този клуб. Вярвам и на всички, които от сърце обичат българския футбол. Рошо комбинира отляво с Милитаро. Всъщност Милитаро е останал на терена, а Монтяно, играч с номер 17, е влезло на мястото на Чокой, уважаеми зрители. Объркаха се и техническите лица, които обслужват светлиното табло на стадиона на Сяла. Едва ли някой в редакцията на румънския клуб е очаквал подобен развой на срещата. Монтяно отляво, срещу него Христе Милославов.
Militaro комбинира с Ротарио. Отново той владее топката, като е получил от ракета. Сега няма сигнал с Макс Розана. Там трябва българите бързо да действат и каква грешка на Добромир Митов. Каква грешка на Добромир Митов. Топката рикошира в крака на лакето. Той ще бъде обявен за голмайстор в 27-та минута на второто полувреме. Трябва да се напред в страни Митов да чисти тази топка. Това попадение връща в известен смисъл интригата. Ето го центрирането, извеждането на Ротарио към играта с номер 10 Шербан и ето след това как се стигна до този втори гол в българската врата. Тук вратарят Петков се намеси. След това виждате как Митов трябваше не напред, а настрани да чисти тази топка настрани в тъч. Но какво да се прави, ако няма грешки и в футбола няма да има и голове. Ставаме свидетели, уважаеми зрители, на един истински футболен спектакъл. Един двубой с 5 гола до тук е украшение за всяка една част от надпреварата в Европейската шампионска лига. Още по-хубаво е, че този гол в апетит идва в началото на сезона. Сега нарушение срещу Жабов, извърши го Реген Камбис. В 71-ва минута и домакините намаляват преднината на българския шампион. Стават неспокойни и зрителите, които са взели места зад вратата на Петков. Налага се намеса и на органите на полицията. Виждам да извеждат 3-4 зрители полицаите. Ето я тази картина, грозна. Картина обаче, която не може да помрачи стореното до тук от футболистите на ЦСКА. Да кажа още веднъж, че българите са на терена и в числено превъзходство, тъй като бе отстранен Матей, играчът с номер 4. Организаторите на този двубой обещаха да бъдат изключително строги. В началото на моя коментар ви казах, че 450 полицаи се грижат за реда. Това неминуемо ще бъде отразено в доклада на Владо Сайн от Словения, така се нарича дежурният наблюдател на този първи двубой. Дикторът на стадиона призовава зрителите да запазят спокойствие и ред по трибуните. Нова остра наша атака. Жан не успява да се добере до топката. Преди това обаче има и вдигнат флаг за засада на нашия нападател. Милитаро в предни позиции към Лакатуш. С нищо не го запомнихме, освен с този щастлив за него рикошет в 71-та минута, в която той се писа името си сред голмайсторите. Това бе 102-я гол, 101-я гол, простете, който цяло бележи в турнира на шампионите. Попадението на Ротарио в формата бе гол номер 100 за румънският шампион. А току-що научавам, че норвежкият Бран вече води с 2-0 срещу българският представител в турнира на УЕФА Нефтохимик. Знаете, по същото време бургазли гостуват на норвежка земя за първия двубой от квалификациите в третия по значимост европейски кубък турнир. Илян Петков към Мулчев. Жалко се бори на топката, успява да я овладее, но много бързо я губи. И сега Милен Петков трябва да поправя неговата грешка. Ремика намира верния път по фланга.
сега ще бъде неприятно, ако Ронтари успее да оправи изстрел към българската ръка. Вижда след това Хелмут Крук нарушение и това е пряк свободен удар в полза на Бяло. Една съвсем небезопасна позиция. Георги Василев, наставникът на нашия шампион, също е неспокоен. Кристиан Ортозис, той участва в турнира на шампионите през миналия сезон, след това, знаете, завърна се у нас в поете сега, изведе го до титлата и отново е на европейската клубна сцена. Лакетуш, право в стената, добре бе изградена тя от петима български фаворити, спокойно стигна пак за засада на Рошо, играчът с номер 16, но Крук не намери за нужно да спира играта, да си изпълнява непряк свободен удар. Добра топка за Иво Славчев. Антонов. Този път ракета бе там, където трябва. Джуркович бе взел добра позиция, можеше от дълбочина да излезе сам срещу вратарят на домакините. Тяло се хвърля в отчаян финален штурм. Поглеждаме към хронометрите. Още 12 минути до последният сигнал. 12 минути за сериозно изпитание пред нашите шампиони. И това е много груба намеса срещу нашия вратар от страна на футболист с огромен опит за гърба си, Марио Златетов. Дори играч с такъв стаж на зеления терен може по подобен начин да атакува футболист на съперника. Виждате колко много състезатели се струпаха в вратарското поле на ЦСКА. Мисля си, че за тази опасна игра би трябвало и Лакето ще види картона с жълт свят. Браво на Хелмут Крук. Показва абсолютно еднакъв критерий от началото до този момент на матча. Критерий относно правило 12, което третина на терена клубите действия и непозволената игра. Да, но да няма нищо сериозно, но това спиране на действията сигурно ще принуди германския трефер да удължи игровото време. След кофе на крака не крие злобата си Мариус Михаил Лакетуш. Той бе един от героите на Бяла през 86-та година на стадиона Севиля, когато румънците триумфираха като европейски клубни шампиони. Той треньорът Едрик Еней. А Лакетуш и Мани бяха футболистите, които отбелязаха турците. Това ще бъде най-лошото за нашия състав. Капитанът е на този мач, той бил картон, е отстранен от игра. Е, от това се опасява, опитен футболист като Манков трябваше да помисли преди да извърши нарушението. Българският шампион се лишава от много силна единица за реванша. Ето го този пръсък. Малко артистично футболист с номер 8, Милитаро. Изигра ситуацията, но трябва да признаем, майстор си го направи и след като веднъж Крук си бе послужил с картона с червен цвят към играч на домакините Матей, не пожали и българския капитан Анатолий Наков. Няма защо Шербан да плъска нашият футболист. Не е тъжен Наков да тича, когато напуска игралното поле. Сигурно Шербан си дава сметка, че ще гостува и на стадион Българска армия. Нанков, разбира се, няма да го има там, но пък други негови колеги ще няма да забравят този епизод.
качествено равенство по 10,86 в заключителните вече около 9 минути до последния статистически сигнал. Номер 30 наброява пред нашето наказателно поле от страна на футболистът номер 5 и Ротарио. Няма кой да понаправи реверанс и да осъди всяка свободен удар. Отново реките. Пачо. Милитаро. Добре играе Милен Петков. Ристеми Лусаво се бори и извършва нарушение срещу Борочо. На крака се изправиха тези 12 хиляди зрители. Искаха турба, само че нямаше кой да посочи бялата точка, защото футболиста, който виждате на вашите екрани, Реги Камп, сам падна в наказателното поле на ЦСКА. Митов изпраща топката в половината на стяла. Ракита играе с нея. Чуркович се опитва да налага през предни позиции, не му се отдава от крека на Добромир Митов, тъч в полза на тяло. Лакатуш. Технично и 3-3. Играчът с номер 17, това е Монтяно, е в прегръдките на своите съотборници. Виждате го Монтяно, най-същи Лакатуш ще изигра тази ситуация в 39-та минута на второто полувреме, в 84-та минута на матча. Равенство 3-3. Известни съмнения остават от мен относно това дали не бе в засада Монтяно, но така или иначе нямаше кой от срещу полозната страна да вдигне флага. Ето още веднъж тази ситуация. Наскоро е излезе Монтяно и Петков трябваше да изпълни най-неприятния вратарски ритуал. Сега ще видим. Разбира се, че остават съмненията за засада от тази камера. Добре се вижда. Жалко, че така лесно българските шампиони пропиляха добрия си аванс, но какво да се прави? Обратите са често явление в футболната игра. 84-та минута с тяно 3-3. Кремен е подясно. Не бърза нашия отбранител. Добре се оценява Кремен. И сега може да стане интересно, ако този Джуркович бе спрял добре топката, бе повел малко по-слабо, тогава Рици сигурно ще да има нова неприятност. Отдавна, уважаеми зрители, не съм наблюдавал двобой с толкова много голови възможности. Сега спокойно стигна пак на Кари Елин. Дори топката да беше преминала гол линията, зад Петков попадението нямаше да бъде зачетено. Бяха помръкнали тези 12 000 зрители по трибуните на стадиона в Букурещ. Сега изпитват неистова футболна радост. В духа на фермерите трябва да признаем, че и тяло показва своя истински облик. Тогава, когато си се озовава в положение гроги, румънските футболисти намериха сили за обратно. Но в акция този път Рошо от ляво Кременлиев е срещу него. Три пъти с устротата, но напрежението се запазва за нашата отбрана. И стрели този път Рошо изпраща топката в десния страничен стълб на Петко. Нова смяна в нашият тим. Жабо ще напусне на негово място.
Те се появи Методи и Деянов. Смените се извършват насрещу положния край на игралното поле. Методи Деянов е играчът, който трябва да влезе в игра. А до края на този фарсен двубой остават по-малко от 4 минути. Разбира се, ако Хелмут Друг не даде продължение, Методи Деянов, талантливият полузащитник на ЦСКА, ще видим в последните минути. Той също дълго време лекуваше контузия, но вече е готов за големи футболни битки. Ракита. Акция на румънците по десния фланг. Топка за Лакатуш. Това, което направи Лакатуш, веднъж получи. Едва ли бранителите в бяло ще допуснат втора досадна грешка. Често ще отправяме поглед към хронометъра. 2 минути до края на редовните 90. Българска атака отляво. Милен Петков ще трябва да изпълни странично хвърляне. Чуркович овладя. Добре се измъкна Чуркович. Изпусна обаче момента за двойно подаване. Сега то се получи. Имаше препречване. След паса на Методи Деянов срещу Чуркович, непреки свободен удар, бе повече от очевада, но Хелмут Друг изглежда реши най-накрая да се затвори веднъж в очите в полза на домакините, които се хвърлят в последни атаки. Кременлиев подкосява Росо и това ще бъде нов стълб картон. Емил Кременлиев също е предупреден официално. Излишен жълт картон и изпроси Кременлиев. Трябваше по-бързо да се връща, не така да се бави в началото и след това да спринтира и отзад да фаулира румънския футболист. Течение на турнира, тези натрупани картони могат да изиграят лоша шега на българския шампион. Топка за Милитаро. Той връща назад. Сега румънците организират постепенно нападение. Шерпан търси свободно пространство. Опита комбинация с Майстора Ротарио, но тази акция на домакините бе лесно разгадана от българските футболисти. Има наш играч, който се нуждае от лекарска помощ. За това Петко Петков извади топката с прилично хвърляне. Изглежда крака на някой от българите, ако не може това Милен Петков се станал или някой друг. Сега ще видим отново, но силката е на терена. Много бързороги станаха санитарите на цяло. Безцеремонно се отнесоха към нашия играч. Временно сме с човек по-малко на терена. 9 наши футболисти срещу 10-ма румънци. Грам не останал от прословутия фейрплей, характерен за Европейската шампионска лига. Играчите на сяла трябваха да върнат жеста. Чуркович отляво към Антонов, който е фаулиран, получи се аватак. Сега е фаулиран и Методи Деянов. Една минута близо се играе повече от редовните 90. Не поглежда към своя хронометър Хелмут Друг. Методи Деянов спокойно и елегантно търси наляво Чуркович. Ракита обаче се намесва авторитетно. Пак
Спасю към вратаря Рисли. И може би последна румънска атака. След това странично свърване ще последва, ако разбира се, Хелмут Кук е милостив към домакините и им разреши това. На два пъти той вече погледна своя хронометър. Лакатуш технично. Росло не се ли остава срещу него. Сега у нас е с други усилия за миг успяха да излезат топката в средата на терена. Вече се играе 2 минути и 10 секунди повече от редовното време. Акция на Ротарио. Няма нарушение срещу него и Ян Донов и Милославов трябва да се приберат по-близо до своите колеги от отбраната. Коварен прехвърлящ удар на Рошо и ми се иска това да бъде всичко. Още една минута обаче показва главният съдия, че ще удължи игровото време. И домакини и гости стават все по-неспокойни. Несто Химик успява да върне един гол на норвежкия Брам. 2-1 в полза за домакините на този двубой. Това го научавам в този миг, уважаеми зрители. Пачо към Ротарио, който центрира. Добре е организирана нашата отбрана. Билет. Разбира се с... Oh, my goodness.